Най-вероятно сте чували други хора или дори самите вие сте си казвали, когато искате да отслабнете, че спирате хляба и сладкото. Но дали наистина хлябът е толкова демоничен, както го описват? Дали наистина трябва да го изключим напълно от нашата диета, когато искаме да понижим килограмите и да позачистим малко мазнините? И също така, дали има някакви добри алтернативи, с които можем да заменим традиционният бял хляб? Ако искате да разберете повече, останете с мен до края на днешното видео. Както ви споменах и по-рано, често чувам, че когато хората започват да отслабват, първото нещо, което да правят е да спрат хляба напълно. И всички са много учудени, че примерно аз съм в период на изчистване на подкожни мазнини и продължавам да консумирам хляб. Но това е така, защото консумирам в умерени количества, като също така съм го съобразил с всичките останали хранителни продукти, които участват в моето ежедневно меню. И също така съм подбрал такъв хляб, който да бъде полезен за моят организъм. Обикновено тези хлябове, които се считат за полезни и имат положително влияние върху човешкият организъм, са именно тези, които са направени от пълнозърнести брашна и в които има някакви ядки или семена. Причината тези хлябове, които са направени от пълнозърнесто брашно, да бъдат по-добре, примерно в сравнение с алтернативния бял хляб, е следната. В самото пълнозърнесто брашно се съдържа всички части на зърното, от което е направено, т.е. и външната обвивка. Това ги прави по-богати, например, на фибри, също така на микроелементи, като мед, като цинк, като магнезий, като желязо, а също така и на по-голямо количество антиоксиданти. Всичко това, взето заедно, особено с голямото количество фибри, води до това самият хляб да има по-нисък гликемичен индекс, например, в сравнение с белият хляб. Ако не знаете какво означава това, може да се информирате, като изгледате видеята по тази тема, а за тях ще откриете коментар в първият линк отдолу. А тук само накратко ще загадна, тъй като имат по-нисък гликемичен индекс в сравнение с белите хлябове. Това води до по-малки флуктуации в нивата на кръвната захар на човек и съответно това ни поддържа сити по-дълго време. Или какво научихме до момента? Научихме, че всъщност хлябът не е толкова вреден, колкото го описват, и абсолютно не е толкова демоничен. Тоест, можем да го приемаме дори и по време на нашите режими за понижаване на килограми и за зачистване на подкожни мазнини. Първо обаче трябва да бъде съотнесен към калорийния и макронутриентен прием и второ да подберем правилният вид хляб. Най-добре, както ви казах, да бъде от пълнозърнесто брашно, просто защото има много повече положителни влияния на самия вид брашно върху човешкият организъм. А моят съвет към вас е да започнете да приготвите сами вашият хляб. Като сега ще ви покажа една рецепта, която усъвършенства в последните 2 седмици. Тя е с по-високо съдържание на протеин и с относително по-ниско съдържание на въглехидрати. А също така, друг плюс на този хляб е, че е приготвен от самите вас и знаете какво съдържа той. Сега, първо ще ви запозная с продуктите, които са ви необходими, а след това и как да си го приготвите. Да започваме! Ето ги продуктите, които видяхме по-рано. Имаме нужда от 7 яйца, от които ще използваме само белтъка, 300 грама скир, 200 грама пълнозърнесто брашно, като в случая аз съм използвал брашно от спелта. Но като цяло разликата между обикновеното пълнозърнесто брашно и брашното от спелта е в рамките на по 1 грам за въглехидратите и съответно също 1 грам за белтъците. Нужни са ни 50 грама бадеми сурови, които да смелим във формата на брашно, 30 грама сурови тиквени семки и в последната чашка може да видите, че съм смесил 10 грама захар с една чайна лъжица сол и едно пакетче суха мая. И също така ще ни бъдат нужни 5 грама зехтин. Започваме да приготвяме нашия хляб, като в една голяма купа си отделяме белтъкът от 7-те яйца. След което разбиваме белтъците до облачна смес, добавяме скира и отново разбиваме, докато се получи хомогенна смес. Следва прибавянето на смесените захар, сол, мая
и разбира се на зехтина, след което отново разбиваме и оставяме миксера на страна. Добавяме 50 грама бадемин и след това разбъркваме с една голяма лъжица. Следва на части да добавим пълнозърнестото брашно или в случая брашното от спелта, като след като добавим горе-долу 2/3 от брашното, разбъркваме докато се хомогенизира сместа и добавяме около 2/3 от тиквените семки. След това отново разбъркваме, добавяме останалата част от брашното и разбъркваме до хомогенизиране. Накрая с фолио за съхранение или съответно с найлонова турбичка покриваме добре съда и отгоре поставяме една хавлияна кърпа, като оставяме около 30-40 минути, за да може тестото да втаса. След като тестото е втасало, го пренасяме в съдът за печене и отгоре поръсваме с останалите тиквени семки. Поставяме след това в предварително загрята фурна на 160 градуса нашето тесто, покриваме го с едно парче фолио отгоре, без да застъпваме за краищата на тавата, просто да има нещо, което да го предпазва от директната топлина. И го оставяме да се пече по този начин за около 15 на минути. След това увеличаваме фурната на 180 градуса и продължаваме да печем за още поне около 25-30 минути. Накрая махаме фолиото и оставяме хляба да се доизпече на 180 градуса на горен и долен релтан, като разбира се времето, което ще отнеме, зависи от това колко е силна вашата фурна. И ето така изглежда готовият ни продукт. Приятели, това беше всичко от днешното видео. Надявам се, че както то, така и хлябът ще ви хареса. И ако е така и искате да подкрепите мен и това, което правя, знаете, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, ако все още не сте, също така коментирайте и не забравяйте да споделите на ваши приятели, защото по този начин информацията ще достигне до повече хора и ще помогнем и на тях. Благодаря за вашето внимание и до нови срещи!